Господин Вилински, поздравения както за мача, така и за сигурното първо място, както вече разбрахме. Какво чувствате в този момент? Нещо невероятно. Това е труд близо вече 6 години. Се лутаме от окръжна, минахме няколко години за ВВ група. Много нерви, особено предишните години, когато се борахме почти да не изпаднеме. И така, вижда се, че труда, който сме поставили, не казвам аз, казвам хората, създаването на толкова преди 6 години, си дава вече плодовете. Преди мен имаше и други хора, които също се допринесе за този клуб, за развито. И така, прекалено сме щастливи. Даже не си го и помислихме още в началото, не си бяхме помислили, защото миналата година ние се борахме да ни спаднем. Нали така беше, това е истината. С един млад отбор, с 3-4 външни футболисти и най-вече с постоянство и много тренировки, нещата се получих. Благодаря на публиката, че ни следва навсякъде. И от тук натам знаете, че нашия клуб по принцип се издържа основната община Дупница. 90%, другите 10% ги дават родителите на децата като такси. Аз като нещо като президент, горе-долу аз помагам по-малко. И от тук натам кмета на Дупница, инженер Методи Чимев, да се замисля какво ще правим от тук натам и да си поема организацията той. По принцип, доста застана за нас в тия трудни времена. Общината не ни остава дори за секунд, което си истина. Нашия кмет е доста спортна личност, волейбол, футбол, сега опитваме да развиеме. Единството нещо, което искам да наблегнем, е базата. И така. Все пак, трите точки в днешния двубой по никакъв начин не бяха поснимати лесно. Как видяхте самия матч? Трудно, с много картони, виждате, с игра. Вода... Да ти кажа честно, очаквах, но... Абе, не беше чак толкова. Домакините, да кажа честно, си играха футбол. Не са стремяли да рушат играта, да правят простоти, да бавят времето напротив. Момчета играха колкото могат. Не изпуснаха ли много положения? Марек изпуснаха много. Марек изпуснаха поне над 10 положения, както виждате вие. Добър вратар. Не е случайно капитан на отбора. Ама, не знаете, победителите не ги съдат. Трябва да се готвим за финалния матч с Викане Сандански. И най-вече за купата след това. Ако мога да направим и дубъл, това ще е нещо невероятно. Дали ще стане божа работа. Важно сега да се порадваме на първото място и на това, че победихме и сме един от добрите отбори. Може Началото би на сезоната очаквахте ли тези успехи, които сега постигнахте? Бяхте скромни в своите... Прекалено скромни бехме, прекалено бедни бехме. Това си е истината. С течение на времето... Ето казвам истината каква е. Знаете, че преди завършването на първия сезон, аз ви казах, че финансовото положение в нашия клуб е доста зле. В началото на втория полусезон, преди да започнем подготовка, влезе кмета на града, инженер Методи Чимов, и каза: в момента вие сте първи. От вас искам да влезете в Б група. Един вид той влезна и каза: имате цел. Вашата цел е да влезете в Б група. И аз после говоря с него, другото го ставете на мене. Вие трябва да сте в Б група. И това и беше целта, беше поставена. Мога да ви кажа, защото на края на годината се правят сметки, гордо, дава се някакъв баланс, дава се някакъв отчет за това, което сме похарчили. Парите, които съм влезли от общината до този момент, ето казвам ви, от 1 юни миналата година до днешна дата, са 135 000 лева. С толкова пари влезахме от две в Б група. Това е истината, казвам ви. Аз пари според вас? Пари си е... Но казвам ви честно, ето толкова пари сме похарчили от общината, 135 хиляди. Другото, което е добавено, което са като разходи, ето казвам ви го, благодаря на родителите в нашата школа, които дават всеки месец такса за децата и даренията от феновете. Много миналата година, края на миналата година, получихме доста дарения от хора, които ни помагаха с някакви пари, феновете събираха пари и така, горе-долу нашия клуб стигна заветната цел Б група. Това е истината. Благодаря ви. Какво ще си пожелаете? Последен въпрос. Какво ще си пожелаете в професионалния футбол и първото какви нещо са вашите първото мечти? Първото нещо е, което си пожелавам, да се направи нещо по базата. Става въпрос да направим още един-два терена и за Б група си пожелавам задължително, ако може да останем първия посъдан. От там на там вече целите, кмет си ги дава. Моята цел, ако може да задържим поне отбора, първата година да се утвърди, да направи самочувствие, да направи опит и така. Защото вие сме млади момчета и не сме готови. Определено още не сме готови, но това е истината.